Днес ще разгледаме отново въпрос на моя клиентка, която ме помоли да се опитаме да разберем какво й пречи да разкрие своята женственост. Аз ще разгледам темата в три аспекта: духовен, физически и емоционален. И започваме от физическия план, тъй като ние сме в материята и не можем да избегнем. Какво пречи на Мария да разгърне своя женски потенциал? Тя, между другото, е шеф на високо ниво, занимава се с сериозна професия. Пет. Да, точно така. Последната карта ми показа, че е тотално в енергията на мечовете, която е в мислите. Така, първата карта е императрицата, която е обърната, и тя ни показва, че нейната креативност е блокирана. Повечето карти са така. Основната причина, поради която нейната женственост е блокирана в физическия свят, е, че тя не използва своята креативна творяща сила. Това води до една апатия и липсва себеуважение, което води до абсолютен дисбаланс. Но тя ще успее, може би тя се е захванала с това нещо в нейната глава е увряло. В крайна сметка процесите ще отнемат точно толкова време, колкото ни трябва. Ние не можем да стигнем до дадено заключение преди да сме стигнали. Окей, това е за физическия свят. Наистина, нейната работа е свързана с доста тежки решения, свързани с съд и с закон. Не можеш там особено много да си женствен. Въпреки всичко, аз мисля, че ние ще поговорим и ще кажа как да подсили тези. Защото всяка жена носи своята женска енергия. Всеки мъж има женска енергия и обратното. Но понякога, да, това вече е доста изтъркана тема, ние влизаме в брат. Сега искам да видя емоционалния свят. А там също се появи, че тя наистина не успява да по този начин, като е свързана с нещо, което е чуждо, тя не може да види себе си и да се някакси изгубила се в своята работа. Духовният свят тотално е емоционалният свят. Тотално тя се отдръпнала, въпреки че и се дава в момента да изпита някакво. Аз мисля, че и за това тя ме пита, защото и предстои. Усеща някакви влияние от мъж или просто интерес от мъж и ме пита
именно по този въпрос. Как да... Тя има абсолютно всичките... Нали, ако ме гледа сега, тя има абсолютно всичките инструменти, им всичко е дадено. Абсолютната сигурност, стабилност, визия, красота. Но това, че тя носи прекалено много сама на собствения си гръб и разбира се, аз не я виня за това. Ние всички трябва да работим, ние всички сме в системата, която изисква от нас да полагаме огромни усилия за оцеляването си. Тя ни вменява неща, от които ние нямаме нужда. И най-нормалното е една успешна жена да е загърбила своята емоционалност и духовност. Те са горе-долу. Не са свързани са, да. На моменти е станала доста егоцентрична, но не по правилния начин. Не по начина, по който да се издигне и да разгърне енергията си. И това наистина е скапва и всеки път тя получава разочарование. И сега третата тема. Тук искам да погледна за проблемите в духовния свят. Разбалансиране. Тотално всичко там е блокирано. Тя няма време, тя няма изобщо абсолютно никаква идея за тотално от работа, от момента, в който трябва да си почине и да се възстанови силите си, на нея ни остава никакво време за своето духовно тяло, да го издигне, да го подхрани. А нека не забравяме, че ние сме на Земята, не само да плащаме сметки в енергото и да си купуваме нови вещи и телефони, ами да храним своята душа. Забелязали ли сте, днес бях в една книжарница, една от дамите наистина имаше някаква светлина просто в очите. Усещаш го този човек, че си е подхранил душичката, знае кой е, неясно е, получила тази топлина. И това не означава, че ти трябва задължително да четеш духовна литература или да станеш някакъв духовен човек, за да подхраниш своето духовно тяло. Напротив, една разходка в природата, един чай, едно спокойствие, един размисъл. Човек винаги има връзка с духовния свят. Стига да може да успокои ума си и да чуе какво му говорят. Вътрешния, отвътре. Иначе ние сме толкова забързани, че не успяваме. Не успяваме. Затова сега аз ще се обадя, ще поговорим, ще й дам своите напътствия и вярвам, че тя наистина ще издигне по нов начин своята женска енергия и се надявам. Тук видях, появи се един флирт, едно нещо, което е в трите варианта, означава предстоящо партньорство, което е изключително красиво и ще трябва да й помогнем да балансирано да подходи към ситуацията, осъзнато, без да губи, без да, нали, да залита в егото или пък да е изцяло, да се опита да бъде егоцентричната жена, която ни пробутват. Версията на егоцентричната жена, която ни пробутват, която трябва да бъде уважавана просто защото е жена. Не. И мъжкият и женския принцип са свързани. Те трябва да върват ръка за ръка достойно. Достойно. Ако желаете да разгледаме ваша тема или въпрос, може да се свършите с мен. Чао!